Пътят на душите, 12 глава, избор на живот. Идва моментът, когато душата трябва отново да напусне убежището на духовния свят за ново пътуване до земята. Това не е лесно решение. Душите трябва да се подготвят да напуснат един свят на съвършена мъдрост, където са се радвали на блажена свобода и да се настроят към физическите и душевни потребности на човешкото тяло. Видяхме колко уморени са душите, когато влизат обратно в духовния свят. Мнозина не искат да мислят за повторно връщане на земята. Това се отнася особено за случаите, когато до края на физическия си живот не сме се доближили до своите цели. Завърнали се в духовния свят, душите се опасяват дори временно да напуснат този свят на разбирателство, другарство и състрадание, за да се озоват в обстановка на несигурност и страх, предизвикани от агресивните, съперничащи си човешки същества на планетата. Въпреки, че на Земята има семейства и приятели, много от природените души се чувстват самотни и анонимни сред огромните безлични маси от хора. Надявам се, че моите случаи са показали, че за духовния свят важи точно обратното и че там душите могат безпрепятствено да споделят помежду си и най-съкровеното. Множество други същества, чиято подкрепа никога не секва, познават и ценят нашата духовна самоличност. Обновяването на нашата енергия и на оценката ни за собственото ни аз отнема повече време на някои души в сравнение с други. Но накрая душата намира основания, за да започне процеса на прераждането. Въпреки, че е трудно да се напусне духовната среда, като души ние си припомняме и физическите удоволствия на живота на Земята с нежност и дори носталгия. Когато раните от миналия живот бъдат излекувани и отново постигнем пълна хармония със себе си, ние сме привлечени от възможността да дадем физически израз на нашата самоличност. Съвместните духовни усилия по време на подготвителните сеанси с нашите съветници и равнопоставени членове от групата са ни подготвили за следващия живот. Нашата карма от минали дела по отношение на човешката природа, всички наши грешки и постижения са били оценени с оглед на най-добрата насока на бъдещите ни усилия. Сега душата трябва да асимилира цялата тази информация и да предприеме решителни действия, основаващи се на три основни решения. Готов ли съм за нов физически живот? С какви специфични уроци искам да се заема, за да напредна в своето обучение и развитие? И къде трябва да отида и кой трябва да бъда в следващия си живот, за да имам най-голяма възможност да работя върху своите цели? По-старите души се прераждат по-рядко, независимо от проблемите с населеността на планетата, за които са предназначени. Когато един свят умира, съществата, които имат недовършена работа, се преместват в друг свят, където има подходящи форми на живот за вида работа, която те трябва да вършат. Циклите на прераждането за безсмъртната душа изглежда се регулират по-скоро от вътрешното желание на конкретната душа, отколкото от неотложните нужди на телата гостоприемници, развиващи се в една вселена от планети. Въпреки всичко, Земята определено изпитва все по-голяма нужда от души. Днес населението на Земята е над 7 милиарда души. Демографските изчисления за това колко души са живели на Земята само през последните 200 000 години се различават. Средната стойност е около 50 милиарда души. Това число, което според мен е ниско, показва броя на посещенията на различни души. Трябва да се има предвид, че едни и същи души продължават да се прераждат, а има и такива, които заемат повече от едно тяло по едно и също време. Има привърженици на прераждането, които смятат, че броят на хората, които живеят по-настоящем на Земята, е близък до общия брой М души, които изобщо са живели тук. Честотата на прераждане на душата на Земята е променлива. Несъмнено, днес Земята изпитва по-голяма нужда от души, отколкото в миналото. Приблизителният брой на населението през първи век от новата ера е около 200 милиона.
Към 1800-та година броят на хората е нараснал 4 пъти, а само след още 170 години отново се е увеличил четворно. Очаква се между 1970 и 2010 година световното население да се удвои отново. Когато изследвам хронологията на преражданията на даден пациент, откривам, че между животите му през епохите на палеолита и номадския начин на живот обикновено има дълги промеждутъци от по стотици и дори хиляди години. Свидетелствата на пациентите ми показват, че с появата на земеделието и домашните животни през епохата на неолита преди 7000-5000 години, те започват да се прераждат по-често. И все пак техните животи са отделени един от друг с около 500 години. С възхода на градовете, търговията и по-голямото разнообразие на храна, списъкът на прераждания на душите нараства успоредно с увеличаване на населението. Между 1000 и 1500 години от новата ера, пациентите ми са живели средно поведнъж на 2 века. След 1700-та година това се променя веднъж на всеки век. Към началото на 20 век, няколкото живота в един век се превръщат в често срещано явление сред моите случаи. Спори се дали увеличаването на броя на преражданията на душите не е само привидно, тъй като спомените от минали животи стават по-точни, когато хората под хипноза се приближават до по-скорошните си животи. Това може би е така до известна степен, но ако животът е важен, той ще остави ярък спомен, независимо от отдалечеността на епохата. Без съмнение, огромният прираст на населението на Земята е основната причина за по-честото идване на душите тук. Съществува ли възможност предварителният списък на душите, определени за Земята, да бъде променен поради този бум в човешкото възпроизводство? Когато питам пациентите за списъка на наличните души, те ми казват, че трябва да се безпокоя по-скоро, че планетата ни ще загине поради пренаселеност, отколкото за изчерпването на резервите от души. Те са убедени, че винаги могат да се намерят нови души, които да задоволят потребностите от увеличаване на населението. Ако нашата планета е само един пример сред всички други разумни населения, които съществуват в тази Вселена, то списъкът на душите наистина трябва да е астрономически. Вече споменах, че душите действително имат свободата да избират кога, къде и кои искат да бъдат през своя физически живот. Определени души прекарват по-малко време в духовния свят с цел да ускорят развитието си, докато други го напускат много неохотно. Огромното влияние на нашите водачи в това отношение изобщо не подлежи на съмнение. Духовните водачи провеждат и интервюта, подготвящи излизането ни, за да определят нашата готовност да се преродим, точно както веднага след смъртта във фазата на ориентирането сме били подложени на интервю за прием. Случаят, който следва, илюстрира една типична духовна сцена с душа на по-ниско ниво. Случай 24. Доктор Нютън. Кога за пръв път осъзна, че може би се завръщаш на земята? Пациентът. Един тих глас прозвучава в съзнанието ми, казвайки: време е, не мислиш ли? Чий е този глас? На мой инструктор. Някой от нас трябва да получат тласа, когато преценят, че отново са готови. Чувстваш ли, че скоро ще си готов да се завърнеш на земята? Да, така мисля, подготвих се за това, но уроците ще ми отнемат толкова много време в земни години преди да изпълня всичко. Това е някако объркващо. Мислиш ли, че ще продължаваш да идваш на земята, когато вече си близо до края на своите прераждания? Дълга пауза. Може би не. Освен земята има и друг свят, но с земни хора. Какво означава това? На земята ще има по-малко хора. Няма да е толкова претъпкана. Не ми е ясно. Къде предполагаш, че ще си тогава? Струва ми се, че някакво друго място се заселва. Не ми е ясно. Забележка. Противоположното на регресията в минали животи е прогресията към следващ живот.
което дава възможност на някои пациенти да виждат откъси от бъдещето като незавършени сцени. Някой ми беше казал, например, че към края на 22 век населението на Земята силно ще намалее, отчасти поради неблагоприятни промени в почвата и атмосферата. Освен това, някои пациенти виждат хора, които живеят в странно изглеждащи сгради с куполи. Детайлите около бъдещето винаги са много ограничени, което подозирам се дължи на заложената от кармичните ограничения амнезия. Ще добавя още нещо в тази насока при следващия случай. Доктор Нютон, нека се върнем към онова, което казваше за инструкторите, които давали тласък на хората да напуснат духовния свят. Не предпочиташ ли да не го правят? Пациентът. О, бих искал да остана, но инструкторите не искат да се мотаем наоколо прекалено дълго. В противен случай ще ни стане навик. Можеш ли да настояваш да останеш? Ами да, инструкторите не ни принуждават да напуснем, защото са много внимателни. Но те си имат свои начини да те окуражат, когато дойде моментът. Знаеш ли за някой, който не е искал да бъде прероден отново на Земята поради някаква причина? Да, приятелят ми Марк. Той каза, че вече не може да има никакъв принос. Беше отвратен от живота на Земята и не искаше да се връща там. Много животи ли беше живял? Всъщност не. Не се приспособяваше добре в тях. Какво направиха учителите с него? Позволиха ли му да остане в духовния свят? Ние избираме да бъдем преродени, когато бъде решено, че сме готови. Те не ни насилват да правим каквото и да е. На Марк му беше показано, че наистина е помагал на другите около себе си. Какво стана с Марк? След още известно време му втълпиха и Марк осъзна, че е грешил по отношение на своите способности и накрая се върна на Земята. Втълпяваха му? Това ме кара да мисля за принуда. Пациентът е видимо раздразнен. Изобщо не е така. Марк просто беше обезкуражен и се нуждаеше от вяра, за да продължи да опитва. Забележка. В случай 10, в 4 глава, която се отнася за душите без дом, ни разказа за повторно моделиране на душите, които са поели прекалено много отрицателна енергия от Земята. В случай 22 също се спомена за необходимостта от възстановяване при някои повредени души. Това са по-крайни поправки в сравнение с повторното приспособяване, очевидно наложено върху уморената душа на Марк. Доктор Нютон. Щом водачите не те принуждават, може ли душата изобщо да откаже да бъде преродена? Да, предполагам, че можеш да останеш тук и никога да не се преродиш, ако толкова много го мразиш. Но инструкторите казаха на Марк, че без живот в някое тяло, уроците му ще траят много по-дълго. Ако се откажеш от непосредствено натрупания опит, пропускаш много. Доктор Нютон. Ами в обратния случай, когато душата настоява да се завърне на Земята незабавно, например след преждевременна смърт? И това съм виждал. Това е импулсивна реакция и след известно време преминава. Инструкторите правят така, че да видиш, че да искаш да се върнеш бързо като новородено, не би променило обстоятелствата около смъртта ти. Би могло да е различно, ако можеше да се родиш направо възрастен и в същата ситуация. Накрая всички разбират, че трябва да си починат и да поразмишляват. И накрая, какво мислиш за перспективата да живееш отново? Развълнуван съм. Нямаше да изпитвам удовлетворение без своите физически животи. Когато си готов за ново прераждане, какво правиш? Отивам на едно много специално място. След като душата реши да се прероди отново, следващият етап в процеса на завръщането е да бъде насочена към мястото за избор на живот. Душите преценяват кога и къде искат да отидат на Земята, преди да решат кои ще бъдат в своя нов живот. Поради тази духовна практика и за по-лесното разбиране на нещата съм разделил избора на живот и нашия окончателен избор на тяло в две глави.
Изборът на време и място за прераждане и кои искаме да бъдем, не са напълно изолирани решения. В началото ни се дава възможност да видим как бихме се приспособили към определена среда в отрязъци от бъдещето. След това вниманието ни бива насочено към хората, които живеят по тези места. Бях малко объркан от тази процедура, докато не разбрах, че душата се влияе силно от условията и събитията в отделните култури, както и от участниците в тези събития през някакъв период от хронологично време. Започнах да вярвам, че духовният свят като цяло не функционира еднакво. За пътуващите души всички духовни райони имат еднакви етерни свойства, но различни приложения. Например, мястото за ориентиране за пристигащите души може да има обратното значение на това, което напускащите души влагат в мястото за избор на живот. За душите в преход и двете места включват оценка на живота, базираща се на сцени от земята, но приликата свършва тук. Смята се, че местата за ориентиране са малки пространства за интимни обсъждания, проектирани да успокоят новопристигналата душа, но нашето отношение в това място може да бъде някакси отбранително. Това е така, защото имаме чувството, че е можело да се справим по-добре с живота. Винаги някой водач директно взаимодейства с нас. От друга страна, когато навлизаме в пространството за избор на живот, ние сме изпълнени с надежда, обещание и възвишени очаквания. Тук душите са фактически сами и не виждат своите водачи, докато оценяват допълненията към новия живот. Това трескаво, стимулиращо място е описавано като малко по-голямо от другите духовни области за обучение. Случай 22 го възприема като свят сам по себе си, където трансценденталната енергия изменя времето, давайки възможност за планетарно проучване. Докато на пациентите ми е трудно да опишат някои духовни места, повечето от тях обичат да говорят за мястото за избор на живот и използват забележително сходни описания. Казвали сами, че прилича на киносалон, където душите могат да се видят в бъдещето, как изпълняват различни роли в различна обстановка. Преди да си тръгнат, душите трябва да изберат за себе си един сценарий. Представете си, че участвате в генерална репетиция преди самото представление на новия живот. Да ни разкаже за нея, съм избрал един пациент, който е добре запознат с начина, по който неговата душа е подпомагана във вземането на подходящо решение.